Здравейте! Днес ще ви представим един изключително специален автомобил. Един автомобил, с който Volkswagen отваря нова страница в своята история. Първият напълно електрически модел от една нова поредица от автомобили. ID3 вече е в България, ID3 вече е в продажба. С този автомобил Volkswagen наистина открива нова страница в своята история. Той е изграден на една напълно нова платформа, върху която ще бъдат направени множество електрически автомобили. Само в тази платформа Volkswagen инвестира 7 милиарда евро. ID3 е наистина много специален автомобил. Много специален и като дизайн, много специален като пътно поведение, много специален като производство, като структура, като начин на работа на цялата кола. Започваме с дизайна. Дизайна на ID3 е много авангарден, модерен и в него се откриват някои изключително интересни черти. ID3 е автомобил, който няма характерната радиаторна решетка. Няма такава, защото просто цялата конструкция на автомобил е различна и той не се нуждае от такъв толкова важен елемент за автомобилите, които имат двигатели с вътрешно горене. Това е позволило на конструкторите да оформят предната част на автомобила по начин, по който на времето оформяха костенурката или прочутите ванове T1. С много изчистена предница и с много голяма емблема в предната част на автомобила. В същото време обаче ID3 разполага с изключително авангардни технологии, като технологията на светлините ID Light. ID Light е напълно ново поколение светлинни тела. Не само, че са LED и че биха могли да бъдат матрични LED светлини, но това са светлини, които могат да ви намигнат тогава, когато се приближавате до автомобила и го отключвате, или тогава, когато ви изпращат, по същия начин могат да ви сигнализират по един много оригинален, много закачлив начин, който отново ви връща към онези легендарни автомобили на Volkswagen, към онова Herbie, например, онази костенурка прочута от американския прочут филм. Дизайнът на автомобила обаче не просто е оформен оригинално, красиво и модерно. Той е изключително ефективен, защото коефициента на челно съпротивление е 0,27. Това е много важна характеристика при положение, че говорим за напълно електрически автомобил, който трябва да измине максимално голямо разстояние с едно зареждане. Жалузи, които да подвеждат въздуха, така че да се оптимизира аеродинамичното поведение във въздуха. В същото време пода, който е равен, също е покрит със специални плоскости, за да се намали челното съпротивление и оттам разхода на енергия. ID3 е автомобил от средния клас. В крайна сметка много трудно можем да го класифицираме спрямо голяма част от останалите автомобили, но все пак говорим за кола с дължина 4 метра и 26 см. Но тази толкова оригинално конструирана платформа за изграждане на автомобили с напълно електрическо задвижване позволява да се направи междуосово разстояние от 2 метра и 77 см и по този начин да се осигури едно изключително сериозно място вътре в салона на колата. ID3 е изключително авангарден технологично модел, в същото време обаче и доста функционален, защото багажният обем е с големина 385 литра, които биха могли да станат 1267 тогава, когато бъдат свалени облегалките на задния ред кресла. За съжаление, в България все още не съществуват никакви преференции при закупуването на напълно електрически автомобил по отношение на цената, на която този продукт бива закупуван от клиентите, така че цената на ID3 е 70 885 лева на варианта, който ние имахме за тест с 204 конски сили.
Това, което прави впечатление веднага зад вулана на автомобила, е неговото пътно поведение, което е характерно, доста различно от това, с което сме свикнали традиционно в последните години. Защото това е автомобил с задно разположен двигател и с задно задвижване. Тези характеристики сами по себе си обуславят една много динамична, много спортно ориентирана позиция на управление на целия автомобил. Двигателят е с тегло 90 кг разположени отзад, но общото тегло на електрически автомобил е около 1,8 тона. Така че стабилността е гарантирана от ниското разположение на батериите, които са изградени в пода. Цялостната конструкция на шасито с поставените в основата му батерии е много по-стабилна, много здрава, много добре изградена, което дава допълнителна стабилност при управлението на колата. Плюс, разбира се, много доброто кормилно управление, което има ID3. Когато говорим за пътното поведение, за това, че то е в някаква степен характерно за Volkswagen, по-твърдо, по-спортно, трябва да отбележим и факта, че на разположение като опция са адаптивни амортисьори, с които начина на работа на автомобила на пътя би могъл да се подобри. Големите колела на автомобила също способстват за едно малко по-твърдо, малко спортно усещане при управлението му, като ID3 се предлага с 18, 19 и 20 солови джанти. Нашият тестови автомобил е с 19 солови колела. Динамиката на автомобила е наистина забележителна. Нашият тестови вариант на ID3 е с 204 конски сили, с батерия 58 кВт-часа, с които електрическата енергия в нея биха могли да бъдат изминати 424 км. Въртящият момент на нашия тестови автомобил е 310 Нм, които са на разположение веднага след докосването на педала на газа, и това осигурява една изключителна динамичност на автомобила, на която биха могли да завидят и собствениците на спортните варианти на Volkswagen. Предлагат се и още два варианта. Единият е с батерия 45 кВт-часа. С нея автомобила би могъл да измине 330 км в час, 146 конски сили, и най-силният вариант 77 кВт-часа и пробег 550 км. Може би излишно да казвам, че интериорът на автомобила е изключително авангарден, оформен с няколко панела, от чието екрани се управляват абсолютно всички функции в колата. Естествено, в центъра на вниманието е централният панел, от който се управляват климатичната система, навигацията, уредбата в автомобила и голяма част от останалите функции. Той е с диагонал от 10 инча. Пред очите ми, зад вулана, е информационно табло с диагонал 5 инча. В една най-малка част от предлаганите автомобили по желание на клиента ще има и огромен head-up дисплей. Важно е да отбележим, че голяма част от функциите в автомобила биха могли да бъдат управлявани и гласово, просто с пряката свързаност на човека с автомобила, с казването на Hello ID и оттам насетне, само с няколко фрази, веднага се включи системата в автомобила, само с няколко фрази, като например студено ми е, би могъл да се промени микроклимата в автомобила. Разположението на приборите е приблизително стандартно, може би с изключение само на централния превключвател на така наречения лост за скоростите, който се намира високо зад вулана. С този превключвател автомобил потегля напред, назад, паркира с натискането на парк бутона в страни. Трансмисията е с една предавка, така или иначе, на този напълно електрически автомобил. Иначе превключвателите на мигачите, на чистачките са точно там, където очаквате да бъдат. А голямото пространство в средата на купето би могло да се използва много добре за поставянето на различни предмети, на бутилки с вода и всичко останало. Материалите в интериора са видимо добри, пластмасите са малко твърди, но все пак качествени. При всички случаи, това, което прави впечатление също така, са големите пространства вътре в салона. Педалите са изтеглени малко по-напред, тъй като тази нова платформа, за която толкова много говорим, дава тази възможност,
А изключително оригинално решение, една от възможностите за индивидуализация на салона е избирането на педалите с означение Play и Pause, така както е на компютъра. Такъв е и случая с нашия тестови автомобил. Това, което също така прави много силно впечатление, е амбиантното вътрешното осветление, което е в 30 различни цвята, в 30 различни тона. А особено оригинална е връзката между системите за сигурност и една допълнителна светлинна индикация, която се появява под челното стъкло. Тази светлинна индикация може да ни ориентира за това, че примерно е добре да сменим лентата на движение, в която се намираме в момента, или че съществува някаква опасност от евентуален инцидент в непосредствена близост до нас. Този изключително авангарден автомобил е много богато оборудван с асистиращи системи за подпомагане на управлението, системи за безопасност в автомобила, които са обединени под общото име IQ Drive. Стандартно има система за запазване на лентата или система Front Assist, която предупреждава водача за евентуален инцидент, включително следи за поведението на автомобилите, примерно на ляв завой, които идват срещу нас. При пълното си оборудване автомобилът разполага с един радар отпред, с една камера отпред, с два радара отзад, с ултразвукови сензори, които следят абсолютно всичко, което се случва около него. Естествено, това е автомобил от последно поколение, който би могъл да бъде свързан през услугите WeConnect на Volkswagen с останалите автомобили, да получава информация за пътната обстановка. Естествено, да се управлява и през смартфона част от функциите вътре в автомобила, като примерно, докато човек е още в ресторанта, би могъл да включи и климатичната инсталация на своя ID3, за да подготви колата си така, че да му бъде комфортно, когато седне в нея. Една от интересните други особености при управлението на този автомобил е свързана с доста високото ниво на рекуперация. Тогава, когато човек дигне крака си от педала на газа, нивото на рекуперация е толкова сериозно, че би могло да се усети начина, по който автомобилът спира, с 0,3G. При натискане на педала на спирачката вече нещата стават още по-сериозни, естествено, и динамиката на управление на колата с натиснат педал на спирачката се променя много, много рязко. Зареждането на батерията би могло да се извърши от много различни източници. Най-бързо, естествено, става от мощна зарядна станция 100 кВт за приблизително с прав ток, за приблизително около 30 на минути се зарежда батерията, така че да бъдат изминати следващите 200 км. Може, разбира се, и с wallbox, с зарядна станция вкъщи, но това ще отнеме доста повече време. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Ще бъдем отново заедно с представянето на други автомобили на българският пазар.